ден продължава, уважаеми зрители. Две седмици от началото на украинското настъпление в района на Курск. За това ще си говорим заедно с бившият заместник-министър на външните работи Милен Керемечев, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Керемечев. Здравейте, добро утро. Какво можем да кажем към момента като равносметка от тези две седмици от началото на това украинско настъпление? Вече има сериозни коментари и от страна на Запада, но първо равносметката, която можем да посочим като резултат, като цели, които си поставя Зеленски в случая. Това, което можем да кажем, е, че Русия не научи своят урок от преди една година, когато, ако си спомняте, когато Пригожин направи своят бунт срещу генералите в Москва, той успя безпрепятствено да премине огромна част, огромна територия на Русия и стигна почти до Москва безпрепятствен. Така че видимо е, че Русия все пак защитава себе си, предимно използвайки силата си на ядрена държава, но се оказва, че с години е била пренебрегвана защитата на техните граници. И украинските сили го доказаха, като направиха това изненадващо нападение, което в момента виждаме, че две седмици не може да бъде отблъснато или прекратено от руснаците. Всъщност, това, което направиха Украина, е да влязат навътре в руска територия и по този начин да предизвикат Русия да започне да изпраща много по-голям ресурс, за да може да той да бъде пренасочен, за да може да отблъсне това нападение. Но това, което си вижда, е, че отново, според мен, стратезите в Русия направиха грешка, защото първо изпратиха редовна армия от вътрешността на страната, която няма боен опит, и по този начин не успяха да спрат настъплението на украинските сили, което наброява от над 6000 човека. А за да може да бъде направено, да бъде справено това настъпление и да се предприеме атака от страна на Русия и отблъстване на украинските сили, Русия трябва да мобилизира поне два пъти повече военен ресурс, т.е. трябва да наистина да пренасочи все повече войскови подразделения от украинска територия казано, към Русия. Да. Иначе казано, ефекта какъв е? Ако трябва да го посочим в едно изречение, обезсилва ли се Русия чрез тази операция на Украина в момента в Курския район? Няколко са резултатите. Първо се показва, че Русия все пак не защитава своите граници добре. Това е една много силна част от пропагандата на Русия, която имаше, че тя е непревземаема. Втората страна война е велика сила. Вижда се, че тя всъщност е уязвима, което между другото дава сигнал и на останалите нейни съседи. В допълнение, това е един огромен шамар и за президента Путин, който уволнява и сменя постоянно шефове на въоръжените сили, който показва, че в момента тече хаос в руската армия. На трета страна това е сериозно демобилизиращо отношение на руснаците в войната. Те в момента са по-скоро объркани, отколкото целенасочено да продължава своята атака. Четвърто, те видимо превече прехвърлят добре обучени войскови подразделения от фронта в Украина в Русия, за да могат да отблъснат това нападение, което пък ще забави тяхната лятна атака, която беше целта да завладее колкото може повече територии. Така че виждате, че има много, много положителни ефекти в момента, предимно за Украина. Добре, и две неща, които да коментираме, ще ги свържа едно с друго. От Полша идват следните гласове. Курската операция на Украина не променя антиескалационната позиция на Запада. Надежда Нейски пък днес по BTV е говорила. При мирни преговори Западът ще спре оръжията за Украина и Русия, ще има предимство. Какво мислите вие? Ще се спре ли въоръжаването при едни мирни преговори? Изобщо на къде ще завият всички тези процеси при наистина сядане на масата на преговорите?
Тази офанзива на Украина в Русия, според мен, отдалечава възможността за мирни преговори, макар че една от целите е точно това, завладяване на руски територии и използването им за размен на монета при евентуални преговори. Но Русия ще изглежда силно слаба в тези преговори и затова Путин за момента отхвърля категорично започването на преговори точно в този момент с Украина. Така че Русия ще запседне на масата само ако може да покаже на своите граждани, че има някаква победа на бойното поле. Затова, според мен, докато не се постигне такава цел, поне отблъсване на украинската атака и завладяване на малко още територия в Украина, това да обяви Русия за победа, едва тогава ще седне на маса за преговори. Така че всичко друго в момента са хипотези. Очаквате ли скоро действително да се стигне до същинския процес на преговорите? Нещо, за което говорим, хайде да не кажа, от самото начало на войната в Украина, която води Русия, но така последната една година доста интензивно. Чуваха се различни гласове. Тази акция, операция в Курск, може би дава други сигнали. Но очаквате ли да се стигне до същински преговори скоро, изобщо? Имаше сигнали за такива и от двете страни. Русия каза, че винаги е готова за преговори. Украина също започна да говори в тази посока. Но явно това е било за отвличане на вниманието, защото отново казвам, че в такива горещи бойни действия, които имаме в момента и в ескалация на войната и вече и на втори фронт, в момента преговорите са по-скоро на заден план. Така че аз не виждам до края на годината възможност за стартиране на реални преговори, защото, както виждате, тук първо ще се започне най-вече с преговори за размяна на военнопленниците, тъй като в момента Украина успя да плени огромен брой руски военни. Така че, според мен, ако започнат някакви разговори, те ще бъдат първо на военно ниво, размяна на военнопленници и като жест от двете страни. А за преговори за спиране изцяло на огъня, за момента, според мен, няма да можем да говорим. И още нещо на финала на нашия разговор. Абсолютно немаловажно, бих казала. Има ли общо, изобщо, този целият евентуален преговорен процес, за който говорим дали ще стартира или не, с изборите в Съединените американски щати? Питам не случайно, тъй като излизат и нови проучвания, знаем какво се случи с кандидатурата на Джо Байден, неговото оттегляне, появата на Камала Харис, която беше общо взето предизвестена и така очаквана от много експерти, включително и от вас. Ново проучване на ABC News установява, че Харис има 49% подкрепа сред регистрираните гласоподаватели, докато Тръмп 45%, а 5% пък са заявили, че ще подкрепят някой друг от кандидатите извън тези двама. И в този смисъл, на къде може да тръгне процеса по войната в Украина, въоръжаването на Украина от Запада, през призмата на изборите и наместването на политическите пластове в Съединените американски щати и този сблъсък между Камала Харис и Тръмп? Много ще повлияе. Първо, да, започва днес конференция на демократите, които ще потвърдат кандидатурата на Харис. Разбира се, ще им даде допълнителна еуфория, която те имат в няколко щата. Мичиган, Уисконсин, Пенсилвания. Се вижда, че колебаещите щати за момента са изравнени позиции. Не виждаме голяма промяна и завой на господавателите към Камала Харис, но при всички положения в момента има еуфория при демократите. Но що се касае външната политика на Съединените щати, тук, разбира се, Камала Харис се изостава от Тръмп, тъй като тя определено нямаше до момента опит като президент или вице-президент, който отговаряше стабилно и сериозно за външнополитическите въпроси. По-скоро Байдън беше човека, който имаше много сериозен външнополитически опит. Така че Камала Харис
Харис по-скоро ще върви в посоката, която и насочат нейните съветници, както и Конгреса, и Сената, демократите в двете камари. Но виждаме и нейното отношение и към Израел и посещението на Нетаняху. Тя беше много резервирана към него. Тоест, ако Камала Харис спечели битката за Белия дом, ние ще видим последване на политиката на Байден, т.е. продължаване на Съединените щати да бъдат силна подкрепа за Украина. Ако обаче се случи обратното, да. Вече... Ако Тръмп спечели. Ако Тръмп обаче спечели, тук вече вероятността Европа да трябва да поеме много по-сериозно своята политика на отбрана, да вдигне възможности си за защита, да подпомага Украина поради намаляващият все пак ресурс, който би изпратен от Съединените щати, тъй като Тръмп обявява за номер едно защита на границите, икономически мерки. А войната в Украина определено става на заден план. Така че по-скоро ще видим по-ангажирана Европа при Тръмп и продължаване на военните действия и по-скоро активна Америка във войната при спечелване на Камала Харис. Благодаря ви, господин Керемечев, за този разговор. Продължаваме да държим връзка с вас, разбира се. Следващия път ви очаквам в студиото и много скоро, всъщност ноември месец, ще видим развръзката на този сблъсък между Камала Харис и Доналд Тръмп. Оттам, разбира се, на 10 септември има дебат между двамата, който ще е много интересно. Също ще е много интересно, безспорно. Със сигурност няколко пъти се надявам преди ноември месец да имаме възможността с вас да обсъждаме именно тези процеси политически в Съединените американски щати, защото, както казахте, вие, те са ключови пък за това да се прогнозират, анализират всички от тези други геополитически процеси, всъщност развоя на събитията в Украина и войната, която Русия води там. Благодаря ви, Милен Керемечев, бивш заместник министър на външните работи в ефира на Твоя ден. Сега.